Христо Кънчев е на 21 години. През лятото на 2011 с риск за собствения си живот, студентът по право спасява две момичета от удавяне край Созопол. Христо е единственият, който се хвърля в бурното море, за да спаси децата. Когато човек е безразличен към случващото се около него, той не живее, а просто съществува. Не случайно в правото се казва своето действие или бездействие. Всъщност бездействието и безразличието са невидимата заплаха за обществото ни. В такива ситуации не е нужно да си герой, а просто човек. Човек, който усеща сърцето си в гърдите. Сърцето е олицетворение на живота, любовта и всеотдайността.